Мечков отново върти 59-45, така че много близо е Мечков, атакуват дали ще успее. Има проблеми Илия с автомобила, имаше го и вчера. Сега 52-98 е времето на Константин Маршевелов и това е нов рекорд на трасето. 52-98 Косо Маршевелов вече на секунда и половина от Пламен Камбуров. Това е след 13-та обиколка. И така, нещата навлизат в наистина много зрелище и много опасна фаза. Бъдете на безопасните места. Отново да ви припомня, че двамата Пламен Камбуров и Константин Маршевелов са начало във времето класиране на шампионата в серия Макси. И тук решават как да продължи битката за шампионската титла. 52-98 изключително колко на Маршевелов, сега обаче прави малко по-слаба на по-малко от секунда за Камбуров. Кome скачате там? На това трасе много трудно се случват изпреварвания, така че да видим къде ще реализира евентуално успешна атака Константин Маршевелов. Много опитен е вече той, натрупа доста опит.